На лагера присъстват 62 национали на България, както и най-добрите кикбоксери на Украина и Израел. Днес нашите представители направиха тренировка и в новото спортно бижу на Варна Сенши Джим. Всички са изключително щастливи и радостни от поканата, от самите състезатели, треньори, председатели на федерации, треньорите на Украина също са тук и се надявам да направим една хубава тренировка, ползотворна, пълноценна, в наистина новото бижу на Варна. От 2 до 4 септември във Варна предстои държавно първенство по кикбокс, стиловете лоу-кик и муай-тай. От 30 септември до 8 октомври България ще участва на световното първенство за кадети в Язоло, Италия. Европейското първенство за мъже и жени тази година е от 11 ноември до 20 ноември в Анталия.